Ботев Пловдив се подрежда с Антуан Конте като десен бек. Начало на двубоя. Ботев Пловдив мечтае. Панатинекос е поставен под напрежение от гръцките медии. Въпросът е кое от двете ще натежи. Мечтата на Ботев Пловдив, силното Филип Джуричич, който в началото влиза доста навътре. Пас за левия бек на Тима. Панатинекос. Показателното полето в това влизане навътре от Филип Джуричич и съответно включването на левия бек Филип Младенович. Може ли да има евентуална засада на Александър Еремеев? VAR ще провери това, но доста малко вероятно. Поне на пръв поглед изглежда такава засада да има. Центрирането е към наказателното поле. Там е едва и удар на Джуричич. Рикошет в глава. И вратата на собствения си страж. Тими едва на практика игра с топката. Тя беше далеч от опасна за Бернат, тъй като отиде назад, след което обаче рикошета направи така, че критиките към Ханс Бернат за този гол да бъдат на пръв поглед неоснователни. Струва ми се, че това си автор. 2 на 2. Сега обаче Манчини получава добър шанс. Търси подаване Манчини. За сега 3 на Манчини. Ето за това издиритване става въпрос, тъй като преценката на Диабате нямаше как и да бъде помагаща за неговите съотборници. Има ли засада? Покри ли Конте, защото Конте усети на къде отиват нещата. Опита да пресече подаването с десния крак и по този начин го приближи до гол линията и може и да е подкрил Филип Джурич. Ето това посягане на Конте. Анис Коцирас, който стреля от ръма, блокиран. Топката отново в Коцирас. Той търси Еремеев над Бернат. Пауло. Проблема е петата на Йонас там, но пък и тялото на Александър Еремеев беше наклонено по тази 50-та. Има ли попадение? Да. Това са линиите. Те трябва да ни убедят, че гол е редовен. А дали го правят, вече е съвсем друга тема. Идеята за VAR е добра.